Вестен хоризонт с Пламена Бачийска. Здравейте! Вие сте с Нощен хоризонт. Тази година се навършват 60 години от установяването на дипломатически отношения между България и Индонезия. И днес ще се опитаме да се докоснем до тази далечна, интересна и непозната страна. След малко ще говорим за Индонезия, а сега да ви представя екипа на предаването. Звукорежисьори Андрей Манукян и Симеон Едуард, музикален редактор Елеонора Николова, редактор на предаването Ани Костова, аз съм Пламена Бачийска. Покана да останете с нас и с предаването Нощен хоризонт. С Нощен хоризонт. Индонезия ще е в центъра на вниманието ни тази нощ, защото от 60 години България и Индонезия имат дипломатически връзки. Наши гости в студиото са госпожа Нурул София, първи секретар в посолството на Република Индонезия, която отговаря за социално-културните въпроси. Добър вечер, радвам се, че сте наш гост. Good evening as well. It's nice to meet you. Приятно ми е. Аз съм София. Аз съм от Indonesian Embassy. Много се радвам за това, което ни казахте и че знаете и малко български. Другият ни гост
е Калоян Стоянов, който е асистент на госпожа Нурул София. Освен това е свързал живота си с Индонезия и я нарича своя втора родина. Той ще бъде днес и наш преводач. Здравейте и добре дошли. Добър вечер, благодаря. Какво се знае за историята на дипломатическите отношения между Индонезия и България? So the diplomatic relation between Indonesia and Bulgaria start on 21st September 1956. Дипломатическите отношения между Индонезия и България започват на през 1956 година на 21st September. Yes. На 21 септември. Mm-hmm. And then this year is the 60th anniversary of our diplomatic relations. И тази година се навършват 60 години от дипломатическите отношения между двете държави. And during these 60 years, many things has happened, like the visit of your president to our country in 2003, if I'm not mistaken, is His Excellency Georgi Parvanov. През тези години много неща са се случили, като например посещението на Георги Параванов в Индонезия през 2003 година. And then almost every year the head of state usually meet during the UN General Assembly in New York in September. И почти всяка година главите на двете държави се срещат на среща на Обединените нации. Президентите? Да. Mm-hmm. And then the last visit, the high level officer is your Minister of Foreign Affairs coming to Indonesia recently, Daniel Mitov. Последното много важно събитие беше посещението на външният министър Даниел Митов в Индонезия. And then he also met with our president during his visit. Който също се срещна и с президента по време на неговата визитация. And then before that our minister of culture also coming here and sign MOU with your minister of culture as well. И преди това министрът на образованието и културата на Индонезия беше в България и подписа меморандум за разбирателство между двете държави заедно с министъра на културата на България. And then during the visit of His Excellency Daniel Mitov, we also in one of leading magazine in Indonesia, they also published their interview with the president of Bulgaria. So the what do you call it, the spirit of welcoming Bulgarian in Indonesia, it's highly developed in society because not only the visit of the foreign minister, but also through publication in a magazine. Също така и по време на визитацията на Даниел Митов в Индонезия беше публиковано и интервю на Росен Плевнелиев в едно от водещите списания Темпо, което по този начин показа и различните the difference between the Bulgarian and the Indonesian spirit, how did you call it? What was the interview about? The interview, it's more about like how Bulgaria now perceive Asia. Mm-hmm. And how Bulgarian relation toward Asia. Показвайки начина по който българите възприемат Азия и изобщо Индонезия, общо взето погледът на България върху тази част на света. Казахте, че вашият министър на образованието е бил в България. А между другото, как е организирано образованието в Индонезия? How is the education in Indonesia organized? We have a 9-year compulsory study for every children. Имаме 9 години задължително обучение за всички ученици. So basically, the children have to go to school when they are 7 years old. Учениците тръгват на училище, когато са на 7 години. And then complete their elementary education. It's 6 years period. И завършват своето основно образование за 6 години. And then after that they shall go to junior high school. It's 3 years.
След това е Junior High School, предгимназиално обучение, което е 3 години. And then high school for 3 years. И после гимназия за още 3 години. And then they could go to the university. След това е и вече университет. Има ли много университети в Индонезия? Are there many universities in Indonesia? Yeah, there are many universities in Indonesia because like we have 250 million population. Има много университети, тъй като има и много голяма популация, има 250 милиона жители в Индонезия. And around 30% are at the school age. И около 30% от тях са в ученическа възраст. Университетите, кои са предпочитаните специалности в последните години? Има ли модни специалности? Majors, are there any trending majors in universities? Like the university, the most favorite one would be the public university because of... Може би най-често избирания университет е този, който е държавен. Because from like the rating and everything that they are better because they are like old enough as the university. Те са най-старите университети в Индонезия и се считат най-високи по рейтинг. And then after that some prestigious private universities. След това вече има и други, които са частни университети, които също са престижни. And the most favorite study usually is more social studies. Като най-често избираните предмети са социалните предмети, науки. Like economic, politic, international relations, language. Економика, политика, международни отношения, филологии. Да. Между другото, успяват ли да си намерят работа младите специалисти? Because we have a huge population, it's not very easy to find a job in Indonesia. Тъй като имаме голямо население, не е толкова лесно да се намери работа в Индонезия. But the unemployment rate is still low. Но безработицата все още е нисък процент. And now also the government push the young generation to have to be self-employed or create job for themselves or the others. И също в момента правителството поощрява младите хора да започват свой собствен бизнес и по този начин да се развиват. Сега отново да се върнем на годишнината от дипломатическите отношения между нашите две страни. Тази година ще бъде отбелязана с различни събития. Какво се случи до този момент? Били сте в няколко различни градове в България, доколкото разбрах. Yes, luckily I've been arrived here since February this year. За щастие аз съм тук от февруари тази година. And then since then we have been actively participated in many cultural events in Bulgaria. И от тогава активно участваме в различни събития в страната. I find out that Bulgaria is like very rich of tradition and culture. Разбрах, че България е много богата от традиции и култура. Like even like in one month you will have like so many events. Дори за един месец, в рамките на един месец ще има много събития. We have difficulties to cope like if we have to attend like so many events that you have. Дори понякога ни е трудно да се справим, защото имаме много събития, на които участваме. Били сте в Велико Търново, в Пловдив? I went to Велико Търново, Пловдив, Троян, and then my ambassador also went to Варна. We have the food festival there, and then we also to the Рудозем, and then to Банско. Бяхме в Велико Търново, Пловдив, посланичката също беше в Варна, където се проведе Международния кулинарен фестивал. Враца. Също Рудозем, Враца, Банско. Как ви приемат българите? How do Bulgarian people accept you here? I think it's very nice.
they are very lovely. Like even when, for example, I went to Varna or I went to Fratsa, to Troyan or any other cities in Bulgaria, I always see like people smiling and then greet you nicely. I feel safe here. I feel welcome here. I like Bulgaria. Всичко е много хубаво и всички са много мили. Независимо в кой град отида, всички са много усмихнати, чувствам се в безопасност и мога да кажа, че ми харесва България. С културното аташе в посолството на Република Индонезия, госпожа Нурул София, ви срещам днес. Наш гост е и нейния асистент Калоян Стоянов, който ни помага в превода и ще допълва някои неща, свързани с Индонезия. Нека сега да ни каже защо нарича Индонезия своя втора родина. Тъй като прекарах близо 2 години в Индонезия по различни програми образователни. Занимавах се с култура и с изкуства и изключително много ми хареса да живея там. Хората са много добро намерени. Естествено, това е екзотична държава. Лесно човек може да се приспособи и да живее там. Но просто тази култура и това богато културно наследство, което имат те, ме накара да се влюбя в Индонезия и от тогава се занимавам с работя в посолството, промотирам индонезийски изкуства и култура за България. И затова мога да кажа, че Индонезия си ми е на сърцето. Ще говорим за Индонезия тази нощ. Време е за една песен, малко почивка за нашите гости и след това продължаваме. Странно просветлява смръщения ден, спомен загорчава, тя стои пред мен. Искам да докосна пръстите и пак, но не зная просто как. Но зная, миналото мина, бъдещето не. Ако се докоснем в кратък миг поне, ще избухне огън, ще ни върне там. Няма връщане насам. Тя е любов, тя бе любов. Реше като нож и няма ден, и няма нож. И отново смръщен гледаме светът, всеки се завръща своя собствен път. Всичко отминава под това небе. Любов,
небе. Нощен хоризонт. В София преди дни в Националната галерия се откри специалната изложба на посолството на Индонезия в България «Батик Индонезия». Предлагам ви заедно да чуем какво споделиха някои от посетителите в изложбата. Аз лично за първ път виждам подобна изложба в България и тя е изключително във всяко едно отношение. Цветове, форми, много е образователна. Човек има какво да научи, да се вдъхнови и да се усети по-близък до една култура, която е изключително интересна. Многообразие от цветове, форми, от фантазията на азиатския свят и конкретно от Индонезия. Изключително впечатляващо и в контекста на цялата азиатска колекция, която има всъщност квадрат 500, така че заслужава да се види. Още по-впечатляващо е, че това е лична колекция на нейно превъзходителство, посланичката на Индонезия. С какво ви впечатлява тази изложба? С страхотен баланс от финес, много цветове и фин материя. Изключително красиви ефирни материи и интересни шарки, които са на тях. Какво открихте за себе си в тази изложба? С какво ви впечатли? С много финната изработка на батик върху най-различни плотове и за най-различни цели. Също цветовете много ме впечатляват. Има и ярки цветове, има и традиционни, които са индиго, кафяво и тъмно-червено. По принцип изработките са ювелирни и наистина е впечатляваща изложбата. Имайки предвид, че тя е отличната колекция на посланичката, която специално за тази цел е докарала тук в България. Аз, разбира се, не за пръв път гледам изложби на батик. Аз съм директор на дирекция Азия във външно министерство. Ходихме наскоро в Индонезия, така че това изкуство за мен е понятно, ясно, но действително има много голямо разнообразие тук и то на доста малка площ показано, което впечатлява много. А какво усетихте в Индонезия, когато бяхте? Индонезия е една многолика страна, съставена от безброй острови, с много народности. Ние бяхме, разбира се, в Джакарта. Не сме ходили този път извън столицата, но аз съм посещавал също остров Бали и наистина мога да кажа, че това е една страна с многолика култура, с силни традиции, както в културно отношение, така и в политическо. Голяма държава, богата на полезни изкопаеми, с много индустрии, с така едно много топло посвещане ни беше оказано там. Населението е с определени добри чувства към нас и е изключително работно населението. Навсякъде виждаме хора, които се трудят там. Страната е безкрайно интересна, както като природни забележителности, като традиции в архитектурата, в изкуството, така и като езикови общности, народностни общности, които са първо много на брой и правят много добро впечатление на чужденеца. Какво ви направи впечатление в тази изложба? Разнообразието и богатството. Докоснахте ли се по някакъв начин до тази страна? Определено да. Смятам, че това е един от начините. Страните да се опознаят и там вече да могат да общуват. Индонезия е една непозната за България страна, но е много интересна. С такива изложби това е един начин за обогатяване, взаимно опознаване, което ще доведе и до по-близки отношения. Много различно, нали, от нашето изкуство и в същото време много заинтригуващо и завладяващо. Безкрайно интересно. За мен изложбата е уникална. Успяли са да покажат наистина разнообразието на Индонезия чрез тази техника батик и се радвам, че става достояние на много българи. С госпожа Нурул София, културно аташе в посолството на Република Индонезия в България, е наш гост. С нея е и асистентът и Калоян Стоянов. Говорим за Индонезия по повод 60-та годишнина от дипломатическите връзки между нашите две страни.
Да кажем за тази изложба, за батиците, които могат да се видят в нея. Някои от тях са много стари. От кои години са? Some of the batik collection come like 100 years ago. It's now it's belong to the personal collection of our ambassador. Някои от батиците в колекцията са от над 100 години и са в личната колекция на нейно превъзходителство посланичката на Индонезия в България. Because she is an artist herself and then she like to preserve the old tradition from Indonesia. That's why she bought some of this very rare collection to be her private collection. Тъй като тя е също човек на изкуството, посланичката държи на това да се представи изкуството на Индонезия в България и също така да се запази. Затова е преценила, че тази колекция има стойност да бъде донесена тук и да се представи на българската публика. А от кога във вашата страна се изработват батици? Batik has been produced. Batik has been part of like Indonesian tradition like very very long time ago. Батик е част от индонезийските традиции от наистина много много отдавна. Mainly it come from the Java island. Well, when people used the fabric to cover their body. Най-вече идва от остров Ява, когато хората са използвали плат, за да прикрият своето тяло. And the way they give color or motif to the textile, it's using this batik technique. И начинът, по който те са давали цветове и също тези мотиви, е по този батик начин, тази техника. Basically, it's like you draw something, you draw the pattern by wax. Всъщност първо се изрисуват тези мотиви с восък. And then you put in the coloring liquid. После се боядисват. And then you, for example, like will have that as the base color of your clothes. И по този начин се получава първият основен цвят на плътта. And then if you want to have like different colors again on that clothes, ако после искате да добавите други цветове към тези плътове, you will cover the other parts that you want to have another color by wax again. Отново се покриват тези места, които искате да запазите вече основният цвят с още восък. And then color it again. Отново се боядисва. So if you have like the batik that with so many colors, if you could imagine like how many process of like waxing and then coloring and then cover it again with wax and then color it again. И по този начин виждате, когато има батик с много цветове, се вижда колко, през колко процеса е минал, колко пъти се боядисва, покрива с восък, отново боядисва и така нататък. Накрая се маха восъка през гореща вода. Yes, while you give color, in that you also like give hot water, so the wax would fall down. Да, точно така. Когато вече цветовете са сложени и воска, за да се премахне, се слага в гореща вода и по този начин той пада. На самата изложба има мултимедия, където много хубаво са представени всички тези етапи при изработването на батик. Това, което ми направи впечатление от всички неща, едно от всичките неща е, че оцветяването се извършва с природни материали. И сега ли е така? Корени, растения? Also plants. Yes, it's because it's done like usually like batik companies like from this handwritten one is like from generation to generation. Да, тъй като тези, които са рисувани ръчно, се предават от поколение на поколение. So usually they have like the traditional knowledge pass
from generation to generation. И по този начин и тези знания, които са традиционни, се предават също от поколение на поколение. But now, because batik is increasingly popular, но тъй като в момента батикът набира много голяма популярност, some of that it's doing through the printing, like usual textile. Някои от тях се правят с штампи или по-скоро като принтиране. Because it takes very long time to make one piece of handwritten batik. Тъй като за да се направи само един плат, който е ръчно направен, отнема изключително много време. Колко? Примерно. How much time? It's depend like if example like if like it like have so many different colors and very detail motif, it could be like even може one би месец. Разбира се, зависи колко цветове има, колко е детайлен мотивът, но може да стигне дори до година. За един батик. For batik. Only one batik. Yes, that's why like the price would like it's even like some of the collection in that gallery, it's even one single textile, it's bigger than my salary, so if it's get broken, maybe I couldn't afford to buy one. Да, точно за това и цената всъщност много се променя. Например, някои от платовете, които са изложени в Националната галерия, достигат цена, която е по-висока дори от моята заплата, и ако по някакъв начин бъде наранен, ще си имам големи неприятности. But some, which is if you could come to Indonesia, for example, we could find like just a basic motif, not a very detailed motif, and then simple color, you could have it like around maybe 30 euro. Yes, но ако дойдете в Индонезия и искате по-обикновен плат с по-улеснен мотив и с по-малко цветове, може да бъде намерен за около 30 евро, но има и наистина по-ниски цени. За какво облекло обикновено се използва батика? За официално или за ежедневно, или зависи от самия батик? Everyday use or does it depend on the batik itself? It depends on the batik, and then usually now in Indonesia we have every Friday, usually in for employee they could wear batik to their work. Зависи от батика, но например всеки петък вече в Индонезия е прието, че служителите на която и да е работа могат да носят традиционен батик. But then some of the batik, usually like the special one, it could also use for more formal thing like a wedding reception or even like a cocktail party or even like a when we have like usually like high level event or high level summit in Indonesia, the government would provide like the batik special one for the head of state, so usually they would have like picture together in batik. Но някои батици са смятани за по-висок клас и се носят на по-високо равнище, на събития, които са например коктейл или официални гала вечери, и също се дават като подаръци на официалните гости. Това, което виждам на вас, батик ли е? Wearing on the thing that you are wearing, is this batik or? Yeah, this is batik. Да, това е батик. But this is not the handwritten one, this is just the printed one. Но не е ръчно рисуван, това е с штампа. Въпреки това, ви одухотворява по някакъв начин. It looks kind of spiritual. Yes. Thank you. За Индонезия и нейната култура и живот говорим днес, защото тази година се навършват 60 години от установяването на дипломатически отношения между България и Индонезия. Наши гости са госпожа Нурул София, първи секретар в посолството на Република Индонезия, отговаряща по социално-културните въпроси. В превода ни помага нейния асистент в посолството, българинът Калоян Стоянов. Ще продължим по темата и след новините в 1 часа, така че останете с нас.
цвят.
Индонезия е съставена от 17 000, над 17 000 острова и 34 провинции. Населението на републиката е почти 250 милиона души. Площта на държавата е 1 919 440 квадратни километра. Интересното е, че голяма част от населението, близо 58%, може и повече от него живеят на остров Ява, най-гъсто населеният остров в света. За Индонезия говорим днес и наши гости са първият секретар в посолството на Индонезия Нурул София и нейния асистент Калоян Стоянов. Причината за тази среща е 60-та годишнина от дипломатическите отношения между Индонезия и нашата страна. Един от хората в анкетата, която чухме преди един часа, каза, че индонезийците са много трудолюбиви хора. Така ли е? Is it true? Yes, it's true, because like we have to, like there also some proverb in Indonesia, like if you don't wake up early in the morning, your, what do you call it, rezeki? Your wealth that day would be eaten by chicken. Да, така е. Дори има поговорка в Индонезия, която гласи, че ако не станеш рано сутрин да работиш, твоето богатство ще бъде изядено от пиле. Because the hen is wake up earlier than you. Защото кокошките всъщност се събуждат по-рано от хората. Да. Кои са най-големите производства в страната? What is the thing that is mostly produced in the country? Our country is like one of the top producer of palm oil. Нашата държава е сред най-големите производители на палмово олио. And we also produce like the second largest coal in the world. И също така сме втори по производство на злато в света. And then we also have like one of the biggest gold reserve in Papua. Имаме един от най-големите златни резервати, мини в Папуа. And we also export timber and log
Също изнасяме дървесина. Because like we are I think the fourth most biggest tropical countries in the world. Ние сме четвъртата най-голяма тропическа държава в света. And we also one of the main producer in the world for rubber. И сме също едни от най-големите производители на гума. And we also export some textile and electronic as well as food. Също изнасяме текстил, електроника, храна. Страната има голяма площ, но населението е съсредоточено на много по-малка част от тази площ. But the population is concentrated in a very small part of the country. Yes, it's true indeed that because our island is the archipelago is big. If the archipelago stretches, it's farther than the continental of US. And if you Така е, защото всъщност нашата държава е толкова голяма, че всъщност ако се разшири, ако се наложи върху картата на Америка, всъщност тя ще бъде по-дълга. And then if you take like one day to one island, it takes like 46 years to travel around Indonesia. И ако човек реши да посети всички острови в Индонезия с по един ден на всеки остров, би отнело близо 46 години. Ами това са над 17 000 острова. Yes, we're talking about more than 17,000 islands. Yes, and then mainly it's concentrated in Java Island and Sumatra and Bali. Най-много хора живеят на островите Ява, Суматра и Бали. And two other big island is Sulawesi and Papua. Други от големите острови са Сулавеси и Папуа. And because some it's like 87% of our 17,000 island it's uninhabited. Но близо 87% от нашите над 17 000 острова са необитаеми. Да. Нека сега да се върнем отново на въпросите за културата и изкуствата в вашата страна. Какви други интересни културни традиции имате? What other cultural traditions, interesting cultural traditions do you have? Because like we have so many ethnic groups, I think we have like around 300 ethnic group and each would have like different culture and traditions. Тъй като в Индонезия има много етнически групи, повече от 300, и всяка етническа група има своите културни особености. For example, like one of the unique tradition in East Nusa Tenggara, is another island aside Bali. If you are dead, for example, one of your family is dead, so it's taking like very expensive to go to a funeral because you have to like having several tradition and ceremony kind of thing. So if you don't have the enough money, what you're going to do with your member of family is you put it in the living room, the dead body, and then you cover it with textile. And then it's just stay there. Да, нека да чуем Калоян за малко или да довърши. Няма проблем, нека да довърши. And then just stay there until you have enough money to make the ceremony to bury it properly. Малко по-общо ще го разкажа. Всъщност, например, в източната част на Нуса Тенгара, ако говорим за погребение, понякога хората няма достатъчно средства за да погребат своите близки и те просто ги оставят в една от стаите, като ги обличат с различни текстили. Оставят ги там и след време, когато вече се съберат средства, вече може да се направят различни церемонии и тогава вече да се погребе човекът, починалият човек. And also there, for example, like traditions in Toraja,
where if for dead people, just put it in like in some cave or some special place, so you could see like the tomb of like generation people that have been placed there when they die. Да, също и аз ще добавя от себе си, че всъщност и в Тораджа, което е етническа група в Южен Сулавеси. Там имат също подобни традиции, които са около смъртта на хората. По същия начин те ги държат в домовете си. Дълго време даже се отнасят към тях все едно. Те всъщност са болни, а не са починали. Дори ги хранят, обличат ги, преобличат ги, понякога дори ги извеждат. Докато хората съберат достатъчно средства за да направят тази голяма церемония, която изисква жертвоприношения. Също ги поставят понякога в пещери, в скалите. Добре, да стоят покойните хора, покойниците в къщата, не е ли малко опасно? Не е ли... Не се ли чувстват недостатъчно комфортно другите, защото има процес на разпад? Yeah, because this is like part of the old traditions, and they already have like some maybe herbs or something or balsamic or to preserve it, and like the textile that they're using is also like main, like a lot of textile, and because it's like from generation to generation, I think they already know how to best place it. Говорим за много стари традиции, които те знаят как да използват природни растения или балсами, които да запазят тялото възможно най-дълго време в форма. И всъщност дори тези платове, с които обвиват починалите хора, те са достатъчно стегнати и предпазват по този начин разпадът на тялото. Интересно. Много интересно. За първи път го чувам. Не знаех, не съм прочела за подобно нещо. Какво друго? Може би танците? Маските? For dances, I will give you from the expert. We have like the expert in Balinese dance, for example. I will give him the chance to explain about the dance. But basically, because like we have so many ethnicity, they would have also different kind of dance. For example, in Papua, they have like at the village, some of them like not wearing clothes at all, and the men's only cover like special part of their bodies, and then they could have like special dance performance, but on different kind or different island they would have different kind of dance. But I will give to Kaloyan for more about Balinese dance. Нескромно ще прозвучи, може би. Госпожа София каза, че би предпочела да предаде на мен тази тема, тъй като аз се занимавам с индонезийски изкуства и индонезийски танцов театър, но също спомена за различните острови и техните различни културни особености, когато говорим за танци. Например, в остров Папуа, там по-традиционно се обличат с много скъдни облекла, дори понякога мъжете са чисто голи, само с прикриват специалните си места, както тя ги нарече. А за Бали, което аз мога да кажа най-вече, там говорим за изключително много цветове, пишни костюми, специфична музика, която идва от оркестъра Гамелан, типичен за островите Ява и Бали. Сега в момента дори слушаме музика. Можете да чуете дали е подобна или тази е друга. Тази е по-релаксираща, ако не се лъжа. Да, това е вариант на
балийска музика, но е по-пригодена за вкусът на западната публика, по-релаксираща, по-тиха, успокояваща. Да. Всъщност музиката в Бали е малко по-особена, тъй като този оркестър Гамалан, за който говорих, той се състои от много различни инструменти и понякога тя може да ни звучи малко странно, но всъщност е сметната за изключително произведение на изкуството, тъй като се създават много невероятни хармонии между флейти, между мегалофони и е интересно звучене. А самите танци, трябва да кажа за слушателите, че вие танцувахте на откриването на изложбата, след малко пак ще чуем нещо повече за изложбата, те имат сюжет, така ли? Танците обикновено, тези, които са от остров Бали, примерно, или от остров Ява, те пресъздават истории, които са от епосите Рамаяна и Махабрата, които са индийските епоси, като също те могат да представят и исторически фигури, крале, кралици, общо взето показват вярванията на местните жители, борбата между доброто и злото, мистични същества. Затова се нарича и танцов театър, защото не е просто танц, ами е спектакъл от различни изкуства, костюми, грим, музика. А как се развива литературата в Индонезия? How about the literature in Indonesia? How is it developing? We have the we divide it like old generation of literatures before 1920. Ние разделяме генерациите на преди 1920-та. And then 1920 to 1945. And then 1945 to recent. И от 1945 до днешно време. And then before the, around 1920, it's more about like the old kind of literature where it's under, because we were under colonization of some countries like Netherlands and then Japan and also England. До 1920 се счита за по-антични писания, да ги наречем, свързани с колонизацията на Индонезия, тъй като Индонезия е била колонизирана от различни държави, като Холандия и също Япония. And England. И Великобритания. А има ли преведени у нас индонезийски книги и български книги в Индонезия? Дали знаете, защото госпожа София е съвсем отскоро в България? Indonesia, if you know, since you're here for... There's it's only like some books is about like more about bilateral relation kind of thing, but not more popular book. По-скоро книжки, които говорят за двустранните отношения между двете държави, по-скоро от към политическа гледна точка, отколкото от литературна. С културното аташе на Индонезия Нурул София ви срещам днес. В превода ни помага нейния асистент Калоян Стоянов, чийто живот също е свързан с Индонезия. Както разбрахте, той се интересува и изучавал и практикува танцов театър в Индонезия. Сега да чуем и още музика от Индонезия. Tentang diriku.
нощен хоризонт. И още веднъж да се докоснем до изложбата в Националната галерия Квадрат 500, този път с интервюто с директора на галерията Слава Иванова. Тази изложба наистина разширява богатата панорама на световното изкуство, което представяме в Квадрат 500. Дава възможност да се запознаем с уникалното изкуство на батика. 2009 година ЮНЕСКО признават индонезийския батик за част от световното културно наследство. Това само по себе си е факт, който означава, че изложбата, която благодарение на нейно превъзходителство госпожа Раджит, посланник на Република Индонезия в България, показваме, ни запознава с едни нови светове, с една нова културна сфера, традиционна, разбира се, но едновременно с това много богата, многослойна, с много и различни културни влияния. И това за нас е едно невероятно обогатяване, което предоставяме на нашата публика. До кога ще продължи изложбата? Тя ще продължи до 26 юни, но нейно превъзходителство даде едно обещание и тя твърдо го препотвърди пред мен, че ще имаме от нейна страна подкрепата за организиране на нова изложба на индонезийско изкуство в Националната галерия за следващата година. И струва ми се, че това ще дообогати нашите представи и всичко това, до което сме се докоснали от далечна Индонезия. Освен батик тук, какво може да се види още? Не по-малко интересна и според мен естетически много стойностна е колекцията на изкуство и занаяти от Бали. Това са пластики от дърво и камък, кукли от театъра на сенките, уникални инструменти, даже един от тях е пред нас в момента. Те дообогатяват наистина много сложната, интересна картина, която представлява индонезийското изкуство. Разбрах, че голяма част от батиците, които са изложени тук, са от личната колекция на нейно превъзходителство, посланника на Индонезия. Да, така е. Всъщност, тя е в основата на организирането на тази изложба. Ние започнахме в зала номер 19 една наша инициатива. Нарекохме и изкуство от посолството. Нейно превъзходителство е видяла изложбата, която организираме съвместно с посолството на Кралство Холандия и веднага е откликнала и пред нашите уредници, изразила желание и тя да помогне и да се направи една изложба на индонезийското изкуство, тъй като в нашата колекция ние такива образци, за съжаление, нямаме. Така че организирането и случването на тази изложба наистина го дължим на тази уникална жена. За всички любители на екзотичното азиатско изкуство, наистина това ще бъде празник. Студиото продължава срещата ни с госпожа Нурул София, културна аташе на Република Индонезия в България и нейния асистент Калоян Стоянов. Поводът е 60-та годишнина от дипломатическите отношения между Индонезия и България. Време да ви попитам какво предстои още като инициативи по повод тази годишнина от страна на посолството на Индонезия в България. We have some planned schedule until the end of the year and also next year. Next year, as the director of the gallery said, we hope we could bring more best thing from Indonesia to be displayed in the gallery 500 square. Имаме програма до края на годината и в началото на следващата, но се надяваме, че до година ще може да представим още красиви неща в квадрат 500 в Националната галерия в София. And then for the following months we will like today we already have the school visit to the embassies. Днес беше едно от последните ни посещения на няколко от училищата в София. Те ни посетиха в посолството. And then we have some program with some school here in Sofia where they learn
to play angklung, they learn to make batik, and they also learn about Indonesian culinary, and they also having lunch of the food that they are demonstrated. And language. Също учениците се запознаха с част от индонезийските традиционни инструменти, с музиката, с кулинарията, с Индонезия като цяло. Имаше презентация в посолството. Също едно от училищата в София имаше няколко часа по индонезийски език. And for the next few months, we plan to have like Indonesian Film Festival, Indonesian Culinary Festival, where the chef would going to demonstrate with special attraction from Indonesia. Също училищата имаха и ателие по батик, workshop по батик. Сега следва филм фестивал, в който Индонезия ще участва, също така кулинарен фестивал, който ще представим индонезийска храна, индонезийската кухня. And we also have our diplomatic reception of the Independent Day, maybe on September or October. Септември или октомври ще почетем индонезийския празник за независимост с дипломатически прием. And we also having some group that are going to participate in the folklore competition in Bulgaria as well. И също имаме и групи от Индонезия, които ще дойдат и ще участват в фолклорни фестивали и събития в България. Тук е мястото да попитам, тъй като стана дума, че някои от учениците са изучавали индонезийски. Това е официалния език. Той се изучава в училищата, така ли? Yes, because like we have this 17,000 island and also more than 300 ethnic and around 700 traditional language. So we have this Bahasa Indonesia as our unifying language. It start in 1920s. Да, тъй като, както вече казахме, има повече от 17 000 острова, а повече от 300 различни етнически групи и повече от 700 езика, които се говорят в Индонезия. Диалекти, може би, да. Не диалекти, език. Говорим за различни езици, които така? Не се разбират помежду си. Но всъщност от някъде от 1920 година се е създал език, който е събирателен, който се изучава в училищата и който се нарича Бахаса Индонезия, индонезийски език. А в училищата позволява ли се да се учи език от различните етноси или тези езици се практикуват обикновено в домашни условия? So they have this Bahasa Indonesia at school nationally, but then at the school, for example, like if I live in West Java, and then the part of the curriculum, they will also learn the language, the local language. От гледна точка на национално ниво има индонезийски език, който се изучава да. Навсякъде, но примерно както госпожа София от Западна Ява, в училищата там се учи също и такъв език, който е специфичен за този регион, като част от образователната програма. Казахте за кулинарните фестивали, които ще правите. Време да ни разкажете за някои от традиционните ястия в Индонезия, а някои от нашите слушатели, ако желаят, могат да ни пишат на Skype Нощен хоризонт, изписан на латиница с малки букви и с лято. Кажете ни за ястията. First, I would say the food in Bulgaria, it's very nice and lovely. The first thing I come here, I like the food so much, so I think I would live peacefully in Bulgaria because of the food. Първо искам да започна с това, че храната в България е наистина много вкусна. От самото начало много ми харесва и
разбрах, че по този начин ще живея спокойно и добре в България. Да. Even if we last time I went to Trojan and we just stopped by near the highway and then we find like small restaurant and even the food are delicious. Дори по пътя към различните градове в България се намират толкова много различни ресторанти, където храната е превъзходна. А каква е индонезийската? Преобладаващо солена, преобладаващо сладка, близка ли е, има ли нещо общо с българската кухня? We have some common things, for example, like the people who live near the ocean, they would have the fish kind of thing. Имаме общи неща, например, тези хора, които живеят съвсем близо до моретата, до океана, те ще ядат много морски деликатеси, риба. And then rice is our staple food. Но ризът е нашето главно ястие. And then usually some people would say like, I haven't eaten, like, although he has finished like 5 bread or like 5 noodle or like a bunch of vegetable, but if he hasn't touched rice and he could say, I'm not eaten. Дори интересното е, че хората понякога казват, че не са яли, въпреки че примерно са изяли няколко сандвича или нещо друго, но ако не са се докоснали до рис, това значи, че те не са яли. Да. But the food is also like having different tradition, but from many region in Indonesia, but mostly like spicy food. В различните региони на Индонезия има различни кулинарни особености, но най-вече общото е, че е люта храната. А преобладаващо солена, значи, Калоян, вие също можете да кажете повече неща, били сте там толкова пъти. Ами, по-скоро това, което каза госпожа София, е наистина, че храната е люта и за мен в началото беше приключение да се храня там, тъй като всяко нещо е с тези малките люти чушки, които са изключително огнени. Но открити вътре в... Нарязани по-скоро. Нарязани. Не, да, не са... Не е много наситно, но да. Те понякога дори цели си ги ядат. Но това е по-специфичното за тяхната храна, че никога не е достатъчно люто, никога не е твърде люто. Ясно. А има ли някакъв ритуал на хранене? Примерно семейството сяда ли задължително поне на едното хранене да бъде заедно? Рано ли се вечеря? Кога се обядва? When do they have lunch? Food traditions. The food tradition, commonly people would have breakfast before they go, and then the breakfast, it's not cereal, but it's something like very heavy for this kind of society. For example, like rice and then meat, like very early in the morning. Например, когато говорим за закуска, нещо, което може би ще се счита за тежка храна в западните общества е, че индонезийците се хранят с ориз и с месо сутрин. And then sometimes we eat by hand. Също понякога се храним с ръце. And then it's like it's in some traditional dishes it's more yummy and more delicious is if you like we eat by hand and then we sit not in the chair but it's more on a sitting place where all of us could sit together and then grab the plate and then the rice, the hot sure. rice and then also the vegetables and some fish and the hot chili sambals and then eat it by hand. Да. Особеното е, че хората се хранят с ръце и даже много хора казват, че храната е по-вкусна, когато я ядеш с ръце, а не с прибори. И не се сяда толкова на маса и на столове, колкото на
те го наричат място за сядане, но всъщност това може да бъде и на земята, където всички могат да седнат заедно, да делят своята храна от общи големи чини. При това толкова люта храна, какво се пие? Spicy food. What are the drinks like? Как се гаси огъня? How do you extinguish the fire? Tea is always the best, so they usually have tea in every restaurant for any kind of food. They would have tea or ice, but tea is the most favorite one. Почти винаги храната се консумира с чай, може да бъде ice tea, леден чай. And even there's a special tea brand that use like the sentence like, whatever you eat, drink this tea. Дори има много компании използват мотото, че каквото и да ядеш, трябва да се пие този чай с яденето. Алкохолни напитки? What about alcoholic drinks? Alcoholic drink is not... In some area, they have the traditions of making the drink that has alcohol. В някои места в Индонезия има традиции да се произвежда алкохол, да се произвежда алкохолни напитки. But for like having wine or beer, it's not very common in rural area. Но да се пие бира или вино не е особено често срещано в по-селските райони. But like for example, like at one of the in village in Papua, for example, it's also a custom to having drink. Но примерно в някои от селата в Папуа, да речем, може да се сметне за обичай да се пие също алкохол. We only have like a limited place that produce their wine. Но са малко местата в Индонезия, където се произвежда вино. Сега е възможност да дадем малко време да си отдъхнат нашите гости с една песен и след това вървим към края на нашата среща. Did you say I've got a lot to learn? Well, don't think I'm trying not to learn. Since this is the perfect spot to learn. Teach me tonight, starting with the ABC of it, getting right down to the XYZ of it. Help me solve the mystery of it. Teach me tonight. The skies are blackboard, high, high above you. If a shooting star goes by, I'll use that star to write I love you a thousand times across the sky. Graduation's almost here, my love.
За Индонезия говорим днес във връзка с 60-та годишнина от установяване на българо-индонезийските дипломатически отношения. Вече сме към края на нашата среща с културното аташе на Индонезия, госпожа Нурул София и нейния асистент Калоян Стоянов. Силно ли е развит туризма във вашата страна? Пословичен е остров Бали, но така ли е и в други райони? Very famous is the island of Bali, but what about the other regions of Indonesia? If Bali is the most popular one, even some people would say, so Indonesia, where is it located? Is it near Bali? Бали е най-популярната дестинация. Дори някои хора казват Индонезия, чували сме за Индонезия. Близо ли е до Бали? Да. But like Bali is... is our gateway to another province, so we have the now the program is move beyond Bali, but Bali is usually like the start of the starting point. If tourists want to come to Indonesia, usually they start from Bali. Използваме Бали като отправна точка, тъй като вече всички познават Бали, но по този начин, рекламирайки Индонезия, започваме с Бали и вече показваме различните други региони на Индонезия. But there's so many beautiful places and it suit with your preference as well. For example, like if you want diving, you go to eastern part of Indonesia. If you want more shopping, you go to, for example, like the big cities in Jakarta. If you want to do more cultural things, you can go to Yogyakarta. It's like every part of Indonesia would offer you different things. Има много изключително красиви места в Индонезия и има за всеки го по нещо. Например, ако се интересувате от гмуркане, би трябвало да посетите по-скоро източната част на Индонезия. Ако искате шопинг, отивате в Джакарта. Ако искате културни забележителности, отивате в Йогджакарта. Така че има различни забележителности по различните региони. Има и такъв туризъм, който е свързан с посещаването на действащи вулкани. Индонезия е известна с 128 действащи вулкана. Толкова ли са? И има ли такъв развит туризъм там? Is this true or is this tourism developed there really? Yes, tourism is really developed in Indonesia, all despite this active volcano, but it's not really active every year. And then we highly promote Indonesia outside the countries, and even now also we also promote tourism to our domestic tourists as well. Да, наистина е така. Има много активни вулкани, които, разбира се, не са активни през цялата година или всяка година, но ние промотираме Индонезия много активно в чужбина и също така в дори в Индонезия на своите местни жители. And then Indonesia is one of the most diverse in plant and animals, so many people would come for example to go diving or to go to the forest because like the kind of animals in Indonesia, some of them you couldn't find it in other countries. Индонезия е втора по разнообразие, по биоразнообразие в света и много от туристите, които посещават държавата, отиват за гмуркане, тъй като има много богат морски свят, или посещават екваториалните гори и виждат животни, които не живеят никъде другаде, освен в Индонезия, като например орангутана. Знае се, че българите проявяват интерес към Индонезия, но къде отпочиват, къде пътуват индонезийците? Where do Indonesian people have their holidays? Some of us would have the holiday inside the countries and some would go to countries that near Indonesia. Mm-hmm. For example, like Malaysia, Singapore, Australia, Japan, Korea, Australia, Brunei, the Asian. But some also go to Europe because we have no snow
in our countries, so they would like to experience like snow kind of tourist attractions, or some even go further to US or another places. Много индонезийци остават в Индонезия, пътуват по различните острови, други пътуват по съседни държави, като Тайланд, Малайзия, Бруней, също Корея, Япония. Други пътуват до Европа, тъй като в Индонезия няма сняг и много хора се интересуват от този вид туризъм, искат да видят зимата, да нека да заповядат снега. Да заповядат в България. По какъв начин ще ги привлечете в България? На вас ви харесва, значи и на другите хора от Индонезия би им харесало. If you like it, maybe other Indonesian people will like it here too. Yes, it is our mission as well to introduce Bulgaria to Indonesia, and then maybe the first thing that it's needed to be done, maybe the visa process in the embassy of Bulgaria in Jakarta maybe could be simplified, because like my experience, I find it difficult, very difficult to get the visa to Bulgaria. Even it easier to get the Schengen visa, and then we use it to go to Bulgaria instead like having Bulgarian visa directly. Да. Всъщност много, това е част от нашата мисия, която имаме тук в Индонезийското посолство в София. Искаме да промотираме България, но може би е важно да се промени визовият режим, който имат индонезийците, за да дойдат в България. Даже за мен е по-лесно да си изкарам виза за Шенген, отколкото за посещение на вашата държава. Така че може би ако се поупрости този режим, повече посетители ще дойдат от Индонезия. And maybe you should open a Bulgarian restaurant in Jakarta or in other cities. The taste is very, very great. Също мисля, че трябва да се отвори български ресторант в Джакарта или в някои от другите големи градове, защото храната наистина е много вкусна. Не раздяла, какво ще ни кажете с няколко думи за вашата страна? So, what do you want to say with few words about your country? It's difficult to put everything in just some word, but we welcome you to come to Indonesia. For Bulgarian, they don't need visa at all to come to Indonesia. There's many things that you could experience and see in Indonesia, but the embassy is also going to bring the taste of Indonesian and also Indonesian art to here in Bulgaria, so you could also know more about Indonesia. Трудно е с няколко думи само да обобщим, но вие винаги сте добре дошли в Индонезия, винаги има какво да преживеете там, какво да видите, но също и нашето посолство участва на много събития и бихме искали да доведем Индонезия до вас и по този начин може да видите различните изкуства, различната храна и да се запознаете с нашата държава. До този час наши гости бяха госпожа Нурул София, първи секретар на посолството на Република Индонезия. За нас беше чест да бъдете наш гост. В превода ни помага нейния асистент Калоян Стоянов, който не само служебно, но и творчески и научно е свързан с Индонезия. Специално ви благодарим, успехи на двамата и до нови срещи. Thank you so much. Благодарим.
да ме обичаш. Мога, да ти повтарям нощем, че аз без теб съм нищо. Мога да те наричам с имена на всички богове. Мога, и ще направя да свети твоето лице. Времето само ако може да спре, когато те гледам като малко дете. И няма да нося вече само цветя. Отдавна ти дадох цялата си душа, цялата си душа, цялата си душа, цялата си душа за теб, за теб и никой друг. Мога, да те накарам още да ме обичаш. Мога, да ти повтарям часове, че само тебе искам. Мога, да те наричам с имена на всички богове. Мога, ще направя да свети твоето лице. Времето само ако може да спре, когато те гледам като малко дете. И няма да нося вече само цветя. Отдавна ти дадох цялата си душа, цялата си душа, цялата си душа, цялата си душа за теб, за теб и никой друг. За теб и никой друг. Цялата си душа, цялата си душа, цялата си душа за теб, за теб и никой друг. За тебе бях лунен лъж, кухан.
неща. Днес се навършват 75 години от рождението на поетесата Екатерина Йосифова. Предлагам ви да чуете едно интервю с нея на Силвия Чолева, което се пази в Златния фонд на Българското национално радио, и така да й пожелаем здраве и вдъхновение. Записът е от 2006 година. Интервюто на Силвия Чолева, ви казах, че може да се съхранява. Все още е в Златния фонд и е от 2006 година. Чувстваш ли се в някакво поколение ти? Да, разбира се. Колкото и да е компрометирана тази дума. Uh-huh. Виж какво, това са хората, с които сме расли при еднакви условия, горе-долу, плюс-минус, боже, действително, уравниловката си имаше и хубавите страни. Да. Освен това, хората, с които сме чели едни и същи книги, слушали сме една и съща музика. Та ние може да се разбереме от половин дума или изобщо без думи. Знаем това, което въздейства, и филмите, които сме гледали, са били еднакви. Как да не е поколение? Поколение, разбира се. И просто, колкото и да сме различни, и колкото да се разделяме в писането си, това е само за добро, разбира се. Всеки си отговаря за себе си, за своето писане, но иначе основата на чувствителността ни, ако щеш, е еднаква. И винаги категорично всеки отстоявал своя си начин на писане, и въпреки това, когато се срещнем, общото е толкова много, просто няма смисъл дори да заговаряме, защото знаем, че преценките ни за едно и друго съвпадат до голяма степен. Начинът на писане, нещата, които те вълнуват, темите. Знаеш ли, винаги съм се усещала като човек, който до известна степен бавно развиваш се, предстоимо да се доразвива. Не съм, може би, се плашила от промяната. Сетих се за нещо, което може би ще отговоря на този въпрос, ако наистина е така, както го казваш. Просто, когато мога да правя нещо и когато го направя, и особено когато вече го издам в книга, просто вече не ми се прави нещо подобно или същото. И за себе си, за собствено удоволствие, опитвам да правя нещо различно и вслушвам се в гласовете на децата си, на техните приятели, вслушвам се в гласовете от техните книги, от техните песни, не нарочно, а просто за да овладея и това. Ти си забелязала, може би, че във всяка книга, където стихотворенията стават все по-кратки и все по-неримувани, ако мога така да кажа. Да, така. Слагам винаги по някое друго римувано, просто за да покажа, че това е нещо, което го владея априори, но вече гледам на него като на някаква игра, като на някаква хватка, която, що ме умееш, вече не ти е интересна и не я правиш. Спира да ти, да те занимава. И се опитваш да правиш нещо друго. Сега, това друго има различни форми и аз им се оставям те да ме заведат до някъде. Разбира се, когато излиза несполучливо, го оставям в папката с изоставени, но не изхвърлени. Да. Има доста такива папки, защото това е все пак част от мене, част от моя живот, макар и несполучена по този начин, по който бих искала. Пък не и до такава степен, че да държа на... ужасно е, когато се срещам с млади автори, а често ми се случва, които носят ръкописи или пък даже вече са издали книги, с такъв нарцисизъм виждаш, че смятат, че всичко, което е казано, което е написано от тях, е вече последното, най-важното, че не се саморедактират, не се вглеждат малко от дистанция и с малко ирония в самите себе си. Абе, човек трябва да може и това. Аз харесвам също едно твое стихотворение за
Светла от Славейков. Винаги така ми е било чудно. Как успяваш да вкараш толкова ежедневни неща, да им придадеш друг смисъл? А, да това ги... е едно стихотворение, самохвалене. Да, това е самохвалното ми стихотворение. Да, то е, ма както е самохвално, така и не е. Така да, и не. Да, защото не, човек не, усеща... То завършване самохвално сега. Да, просто искала съм да се оплача и същевременно да се похваля с тая зависимост от този, който те чете и който по някакъв начин държи на тебе. Това страшно много задължава, страшно много ангажира, но съществува винаги. Както като съм писала детските си стихотворения, съм искала да се харесвам на учителите си или на родителите си, или после на момчетата, на този, когото обичам, начина по който съм искала да се оправдая пред някого, дори пред собствените си деца. Всичко това е някакво ограничение, някакво задължение, нещо, което хем ми е пречило, хем ми е помагало, защото това е едновременно и стимул и задръжка. И когато се освобождаваш от тия задръжки, може би правиш най-хубавите си неща. Но от друга страна, пък ако се освободиш изцяло, ти увисваш. По същия начин и с читателите. Когато очакваш, че някой ще те чете, или когато някой ти го покаже, че те чете, или че те харесва, или че мисли върху твоите неща, или че дори се заяжда с тях, но по някакъв начин ги е взел при сърце, ами той човек, след това ти го имаш предвид и пишеш за него. Независимо дали го познаваш лично или задочно, или просто предполагаш, че има такъв. Че има такъв, да. Сега ще чуем авторско изпълнение на Екатерина Йосифова, документален запис от литературно четене на поетесата в Столичната библиотека през 1984 година. Любов, лицето ти е детско. Любов, лицето ти е детско. И ръчицата ти расте до моята ръка. В картофената нива на живота пирият на егоизма лази. И с думата любов несигурност покълва и омраза. Вехте е думата любов. Лицето й от страст и болни пъпки е белязано. А твоето лице е детско и ръчицата ти докосва моята ръка. В картофената нива на живота се извива яко на днешната ни работа гръбната. Вечеря сладка и легло за галене от края чакат. А твоето лице е детско и си свети самичко в мрак. С възрастта и друго ме безпокои, че стиховете са, поне до някъде, вик на паун, любовно оперение. И какво си мисля, че правя? Служа зле на себе си, още по-зле на тези, които обичам, а разумът ми гледа през тревогата и жалостта. И какво от това, че гледа? Чантата ми е пълна със сладки и суетни нещица. Около мене е градът с премрежен поглед и все още нещо пиша. Ще има ли война другата седмица? Стойте мирно, мои неродени деца, защо да не аз споменавам, на нея и е все едно. С такива немощни замахвания не се прогонва призракът. И ти си тук, любов. Откъде другаде да се вземе смелост? С усмивка на дете аз те помня и днес. И в моето сърце мястото е за теб. Загубих те преди, но сега ме боли. Рискувах и прости, но все още си ти. Споделени променихме света, разделени. С теб убихме смеха, не остана нищо, дето сега да живее в нас, да рисува мечти. Уморени пак се връщаме там, да намерим част от себе си, знам, ще остане тази болка в нас.
и ще пари, знам, ще пари. Аз не съм дете, но рисувам цветя, слагам в тях и те, ти за мен си света. Плаках и мечтах, бях безкрайно сама, исках да простя, но избрах. Закъснях и без теб живея. На днешния ден през 1926 година, т.е. преди 90 години, е роден актьорът Константин Коцев, с когото се разделихме през 2007 година, за огромно съжаление. Възможност сега да чуем неговия глас и размисли за театъра и професията. Записът от 1980 година се пази в Златния фонд на Националното радио. Вие имате едно особено усещане за разграничаване на доброто и злото в живота и в изкуството. Каква е тайната му? Тайната е в моята майка, която ме е родила. Още от малък тя се стремеше да ме ориентира в природата. Да обичам котките, кучетата, цветята, пролетта, есента. Може би поради нейния примитивен характер. Тя беше жена с второ отделение образование, селенка. И се стремеше да обичам дъха на земята. Да обичам и да различаваме една звезда от друга, едно облаче от друго. И тази природосъобразност кара хората да разграничават много точно и много верно доброто от злото. Това е първата предпоставка. След това, разбира се, човек, когато така става съзнателен, разумен, мъдър уж бих казал, той започва вече да попада в една определена социална среда. И тая среда, той започва да се съобразява някой път нелоялно и започва да изкривява своите мисления. И се получава така, че това съобразение започва да хвърля сянка върху искреността на своите детска чувствителност, на своите детски очи, уши, сърце и дощо на своята детска природа. А колкото по-дълго ние съхраняваме, ревниво пазим своята детинщина, бих казал, в хубавия смисъл на думата, толкова по-добри ще бъдем и същевременно толкова по-дълголетни, бих казал, ако имаме тая сила, защото наистина трябва много голяма сила.
за да може да съчетае човек своя, така да се каже, социален разум с детската си непосредственост. Това помага ли ви при изграждането на ролите в театъра и в киното ви? Във всички случаи, защото човек започва винаги от белия лист. При него е поставена пиесата, която е неподвижна в своите букви, в своите действия, в своите явления. Всичко това човек трябва да раздвижи тази почти мъртва природа и букви с силата на своето отдаване на автора и с това така да стане, че той да се потопи в текста. И колкото по-дълбоко се потапва този текст, т.е. човека в текста, става така, че толкова по-добре се усеща като пловеца, който трябва себе си да привикне към водата, а не водата към себе си. А как свързвате в ролите си трагичното и комичното? Как свързвам? По много естествен път. Целият живот е изпълнен с тези две крайности. И затова, може би, не бих казал сатирата, а съвременният театър е това. Вие виждате, че едно време имало царе, царици, принцове, графове, барони, херцози, огромна пирамида. Такъв е бил и театъра. И той е бил пирамида. И там почват такива и ги избират. Първа красавица, втора красавица, първи красавец, втори красавец, дебел смешник, тънък смешник, субретка, слугиня. Колко разнообразие е в този живот. Не е верно. Константин Кисимов, 68 годишен, в Елена снимахме един филм и той ми вика, бе, Косио, моето момче, бе, да дам един рецитал тук. Викам, разбира се, хората много се радват и в читалището този 68 годишен човек направи рецитал за 2 часа и 20 минути. 68 годишен. Аз бях приятел с неговия син и сина му разказва, че той ляга сутрин някъде към 2-3 часа и се събужда в 6. Тъй, че да не се плаши много от труда. Труда не вреди на здравето. На здравето вреди само злобата, лошотията, мръсотията, грозотията, всички тези неща, които са непочтени за нормалния човек. Като заговорихте за Кисимов, искам да ви попитам и кои са вашите учители в театъра? Той. И моят професор, разбира се, на който не мога да не отдам така дълбокия поклон, въпреки че е покойник, професор доктор Кръстемирски. Той ме научи на много, той имаше извънредна голяма култура. Той ме научи, че нещата не седат така, нали, само на дарбата. Дарбата е известно количество природни средства и ако вие разхитително ги пръскате, те ще изчезнат. И във вашите спестявания няма да има нищо. Тази книжка, която природата е благоволила да ви даде, с повече талант, по едно, по малко, аварите изчезват и остава празен лист, ако вие не влагате чувства, разум и най-важното това е ум, който се придобива от ежедневното черпене на мисли на това човек да се интересува от много неща и това прави човека сравнително годен за движение и за самосъзнание, защото също така човек трябва да съзнава това, което може. Не може винаги, когато го пита, той е друга, честито, всичко хубаво, много се радваме, и той да се свиве, да се гърчи и да бъде скромен. Аз лично не съм скромен. Скромен може да бъде само просека, защото той не разчита на нищо, само на едната си ръка, която да я протегне. Човекът трябва да се стреми към нещо. И когато го запитат какъв иска да стане, всеки да каже, че иска да стане най-добрият актьор в света. Защо да има право спортиста да каже, аз искам да бъда най-добрият спортист в света, а актьора или учения да не се стреми к това и да бъде скромен. Ми аз не знам, вика, сега всъщност, какво всъщност и какво сега? Ти ще се движиш. Твоето намерение е достатъчно залог, за да стигнеш, ако не до края, да даде пример на хората. Той е човек, че с движението ще се стигне към целта, а не с обещанията и с благите приказки. Заговорихме за труда. Какво е основното, определящото при изграждането на ролите от вас? Ами как да ви кажа? Труда трябва да си бъде шофьорски, инженерски, актьорски, режисьорски. Тоест, не да кажа, аз четох много книги. И книгите се обръщат на едно пазбище. Той ги изяжда. Запомня ги, а в него почти нищо не остава. Само едни цитати. А трудът трябва да е насочен
именно към театъра. Тоест всичко това, което го взема като война, като смърт, като раждане, като природа, като международни политически конфликти, кризи и така нататък, да извлече унени за неща като сок, които биха могли да му помогнат за бъдещата работа. Защото съвременният театър има социален характер. Та, такъв трябва да бъде трудът. Не е необходимо сега един актьор, понеже той ходил на много места и не знам какво правил. Ти може да правиш други неща странични, но ти трябва твоя труд да бъде насочен към театъра и към това, което правиш. А извън театъра, което уж се казва не труд, ти също така трябва да отпуснеш своята душевност, своята чувствителност и дори физическа сила, някъде да помогнеш на някой, ако се нуждае, да го заведеш до болница или пък някой така от сватба, ако се случи, пък да закара сватбарите. Или пък, нали ви казвам, да усещате, да вибрира сърцето ви на всички неща, които ви заобикалят. Това е също така своеобразен труд на емоционално натрупване и след това вече с цялата тая голяма национална своеобразна емоционалотека да можете да я вкарате в работата си. А не работите ли преди това по този начин и работата ви, конкретната в пиесата, няма да върви. Няма начин. В този смисъл, каква е тайната на вашите тотални, така ги бих нарекал аз, превъплъщения в няколкото пиеси последни, които гледахме тук? Става въпрос за Дневника на един луд, за Женитба по-рано на Гогол и сега пак... Тайната е и... бих казал, и в подготовката. Човек се отдава всецяло на нещо тогава, когато има своеобразно самосъзнание за това, което прави и за, така да се казва, за някаква, бих казал, професионално корабче, с което да тръгне към неизвестността на изкуството. Трябва той да има в себе си това, което казах, тая емоционална памет, професионално отношение, безкрайна любов към работата, които да му са едно корабче, разбира се, и на това корабче мълчаливо и някакси, може би, само с представите си, ще присъстват и зрителите. Затова, защото зрителите са част от театъра. Част от нас. Защото може да няма театрална сграда, обаче зрител трябва да има. Ще се скове една площадка, ще направи едно перденце, слоя три стола, ето става театър. Но и са зрители. Те са тези, които пък от своя страна дават сърцата си, а и ние трябва да ги разкрием от тях тези неща, защото природата така е устроила нещата, че едни знаят едно, а други знаят друго. Какво бихте желали да играете още? Не мога да ви кажа точно. Бих искал да играя в най-общ смисъл хубаво написани неща. Независимо какво е. Но все пак хубаво и е приятно човек, когато играе значителни неща. Както поета, както писател, така и ние искаме да се стремим като актьори към дълбоките неща, към големите автори, които дават необятен простор на възможностите на актьора.
сълзи на очи и в креста. Бих искала да ми повярваш, че от всички на света до днес най-силно те обичах и ми е трудно да се спра. Че ти оставаш с любовта си неповторим, незабравим. И оставаш с любовта си. И оставаш с любовта си. Константин Коцев си спомняше и началото в сатиричния театър, с който са свързани златните години в кариерата му като най-хубавото в живота си. Но и признаваше с горчевина, че успехите и званията лека по лека подкопали безкорисното приятелство, което ги свързвало. Убеден беше, че актьорът трябва да свети със собствена светлина и не е необходимо да го титулуват народен или заслужил. Бунтуваше се срещу превръщането на ходенето на театър в мероприятие, защото знаеше, че публиката си има невидими разузнавачи и сама знае кое представление е добро и заслужава да се види. Харесваше му казаното от професор Александър Балабанов, че театърът трябва да бъде театрален и с удоволствие цитираше думите му: «Петимен съм да видя на сцената теле с две глави и зелен кон». Спомняме си Пацо, както го наричаха приятелите му, и с едно изпълнение на Живакин от «Женитба на Гогол», спектакъл на сатиричния театър. Моля ти се, душички, изчисти ме, нали знаеш, на улицата прах колкото искаш. Ей там, моля ти се, ей тук има едно пирушинка, духния. А така, благодаря ти, душички. Моля ти се, я виж там, майче, едно паяче лази. А там под гънките отзад няма ли нещо? Благодаря ти, душички. Я. Тук и други хора имало. А това суканце знаеше английско. И колко трае само? Аз го купих през 795 година, когато нашата ескадра беше в Сицилия. Тогава бях още мичман и си уших от него мундир. През 801 година, по времето на Павел Петрович, ме произведоха лейтенант. Суканцето си беше съвършено новичко. През 814 година направих околосветска експедиция. Само дето се поистри малко по шеловете. През 815 година излязох в оставка и само го обърнах и е съвършено новичко. Да, благодаря ти, душички, благодаря, да. Сладур! Да, ние в Сицилия бяхме с ескадрата 34 дни. Пейзажът, разрешете да доложа, е възхитителен. Едни такива, унакива гори. Едно такова никакво дръвце, а цялото в нарове. И навсякъде италянкинки. Като розови пъпчици. Ще ти се всичките да ги разцелуваш. Излезеш на улицата, няма как. Руски лейтенант. Естествено, тук е еполети, златни обшивки, кортик. И уния ми ти мургави красавици. Те, нали, на всяка къща имат балкончета. И покриви имат, плоски като този пот. И седи уния ми ти мургава красавица и тя така. А пък ти така.
Ах, как облечени! Тук е така някаква тафташ, нурчета, такива дамски, всякакви висулки, финти, флюшки, а без една дума сладко парче, бъбриче. Да, и абсолютно всички говорят по-французски. Да, вие може би няма да ми повярвате, ние с ескадрата бяхме там към 67 дни и през цялото време не чух нито една дума по-руски. Разбира се, аз не говоря за тамошните дворяни и прочието, сеньори и офицери. Но да вземем обикновения мужик. Опитайте се да му кажете: дайте, брате, с немножка хлебец, няма да те разбере. Ей, Богу, няма да те разбере. А я му кажи по-французски: ей, сеньоре, дате чидел пане. Ей, сеньоре, портате вино. Ще те разбере и точно това ще ти донесе, което искаш. С нас бяха, разбира се, и английски офицери. И те са народ като нас, така моряци. И най-странното беше, че отначало не можехме да се разбираме, а в последствие, като се опознахме, започнахме съвършенно свободно да разговаряме. Например, така, доближиш юмрук до гусни и направиш паф-паф. Всички разбират, че иска да изслушим по една лоличка. Или посочиш бутилка или чаша, всички разбират, че искаме да му пинеме. Изобщо английският език се оказа твърде лесен. За няколко дни ние съвсем така свободно започнахме да разговаряме едни с други. А най-странното беше, че в цялата трета ескадра всички офицери и матроси имаха престранни фамилии. Помийкин, Убийцев, лейтенант Мухлясков. Имаше един мичман, при това много добър мичман, името му беше просто Дупка. И случваше се капитана да го зика: ей ти, Дупка, ела тук. И така всички не пропускаха случай да се подиграя с него. Ей ти, Дупка, не знам си каква Дупка. Ама, извинете, господице, защо си отивате? Може би в мен нещо не ви харесва. Може би ви смущава това, че тук малко съм плешив. Но това е от треската. Косите ми, ей, сега ще поникнат. Ма, господице, ма вие знаете ли, че аз ако облека черен фрак, лицето ми става по-бял? Ма, господице, кажете причината, защо, за какво? Да не би да имам някакъв съществен недостатък или какво? Отиде си. Много странен случай. Ето вече за 17-ти път ми се случва и то все по един и същи начин. Отначало някак си върви добре, даже много добре, но като се стигне до развръзката, край, отказват ми. Да, като се пресметне, наистина тази е 17-та ми годиница. И какво обаче иска тя? И какво тя, така, например, така да се каже? И откъде на къде? Тъмна работа. Чрезвичайно тъмна. Аз разбирам, ако нещо не ми достига. Струва ми се, такова нещо не може да се каже. Слава Богу, природата с нищо не ме е убедила. Непонятно. Дали пък да не отида вкъщи да поровя в чекмеджето? Там имам стихчета, срещу които нито една жена не може да стои.
и време за някои любопитни информации. Международен екип от учени съобщава, че е направил позитивна крачка напред към създаването на универсална ваксина срещу рака, която стимулира имунната система да атакува туморите като вируси, съобщава ТАСС и вестник Independent, позовавайки се на публикация в списание Nature. Изследователите отбелязват, че ваксината на базата на наночастици се разработва не с превантивна, а с лечебна цел, като очакват тя да е ефективна срещу всички видове рак. Ранните тестове с мишки и трима пациенти са дали обнадеждаващи резултати. Окончателните резултати се очакват до една година. Специалистите смятат, че производството на универсалната противоракова терапевтична ваксина може да започне до 5 години. Ударна диета е най-доброто средство срещу диабет тип 2, пише вестник Daily Express, позовавайки се на резултатите от международно изследване. Намаляването на теглото с 10% понижава опасността от развитието на заболяването с 90% при хора, предразположени към него. Благоприятните резултати могат да бъдат постигнати с стриктна хранителна програма, включваща контролиране на калориите. Най-мащабното по рода си контролирано изследване е осъществено в сътрудничество между 8 страни. Проучването е обхванало 2300 доброволци и е продължило 2 години. В началото му през 2014 година при всички участници са отчетени признаци на преддиабет. За целите на проучването доброволците са консумирали само 800 калории дневно от супи и млечни шейкове в продължение на 8 седмици. За посочения период е отчетена средна загуба на 10,8% от теглото. Кръвната захар на участниците е сведена до здравословни нива и преддиабетното състояние е изчезнало. И сега за едно събитие. В Южния парк днес и утре ще се проведе музикален фест, посветен на легендата в рока Георги Минчев «Цвете за Гошо». Да чуем какво казва в края на 90-те години на миналия век Георги Минчев пред Христина Белчева. Моите първи стъпки бяха, струва ми се, много лесни, защото аз пеех в Созопол по 150 песни на вечер. Тук ме подхванаха, примерно, човекът, който ме заведе при Казасян и при Милчо Левиев, беше Форо, Бог да го прости, или Ененов тромбониста. И тогава им изпяха страшно много парчета на английски. И така, ти имаш и нещо българско, викам, имам, да, и почвам, Левски, рок н рол. И така, не, това и все пак ме взе Казасян в Бият и аз пеех там рок н рол. Аз имаше едно Open up your heart, honey, get a love, boy, me, just knock it in, bell, down, down. И целият балкон се клатеше, щеше да се срути. И след това, като дойде забраната за чужди песни, и ме махнаха. Но тогава бях пял вече с Бандераците, бях ходил на едно турне и бях изпял една българска песен, Влюбените на Атанас Бояджиев. Боян Иванов я беше записал в студио. Ти направи кавър версия? Не, аз на концерт. Имаше едно къдрава антена, май че се казва. Да, казваше. Наистина. Имам един приятел, Геле Каргинов, имаше едно КБ-100 и ми записваше разни такива, като ме пусна по радиото и ги пази до ден днешен. И тогава записа тази къдрава антена и записа, след това влезнах в Златния фонд и го поизчистихме и накрая, когато се мастерира и стана все едно, че сега е правен, но махнахме все пак от обявяването, защото Величи Ушев ме обявява и казва,
представям ви младия певец Георги Минчев. Да, И след това, докато ми вдига микрофона, казва: Гоше, ти си много висок. И аз му казвам: Вили, аз не съм виновен. Нека да чува би самите думи на Вили Чулушев в 65-та година, как представя Георги Минчев. Представям ви новия естраден певец Георги Минчев. Виждаш ли в парка са гъстите листи, момък с девойка чете. Двама студенти се готвят за изпит, влюбени хора са те. Бяла количка средиха алея, маха с ръчички дете. Двама прегърнати шепна след нея, влюбени хора са те. Влюбени, влюбени хора, винаги влюбени, винаги двама. Влюбени, влюбени хора, срещаш на всяка любви. На строежа с стоманени мрежи някой в небето плете. Песен дорито, това са младежи, влюбени хора са те. Търсиш ли някъде влюбени хора, първия ход позвани. Ние навсякъде ще ти отворим, влюбени хора са ни. Влюбени, влюбени хора, срещаш навсякъде ти. Виждаш ли парко с гъстите листи, момък с девойка чете. Двама студенти се готвят за изпит, влюбени хора са те. Търсиш ли някъде влюбени хора, първия кот позвани. До този час вие бяхте с Нощен хоризонт и Андрей Манукян, Симеон Едуард, Елеонора Николова, Ани Костова и аз, Пламена Бачийска. Спокойна нощ и хубав ден, изпълнен с много искрени усмивки. Късен гларус над нас прелетя, бързи спомени в мрака препуснаха и подирихме пак любовта в топлината на устните, но намерихме само една тишина. Беше тихо в нашите сърца, беше тихо в очите притворени и стояхме с тъжни лица и се вслушвахме спомена, но дочувахме само една тишина. Лети в нощта, тихо търгуваме аз и ти. Над морето изгрява деня и блестят върховете на мачтите, кораб дига отново платна. Да, уплува се с
ятъра, а в плътната белена тишина. Yeah.